хвърли. Не трябваше да връщаш, трябваше да съединиш. Хайде. Втори кандидат за 50 лева. О, сега 100 лева станаха. О, наградата се дигна, стана на 100 лева. Значи, Трипера и другата банда могат да им се обадите да идват без. Изпусна го! Не се брои! Нямате между дърветата. Кое е изпуснал? Оттам не е маршрута, маршрута е между двете дървета. Трите бора горе. Това не се брои, това щях и аз да кара за 100 лева. Те лева останаха за другата седмица, като дойде Трипера. Втори опит. Чакай, втория след балабанчето. И той да види перспективата. Парите, условията. Да, падат 50, втори опит. 75. По 25 е стъпката, да знаете. 75 лева. Ти си, Жоро! Жоро Топалов с бетата. Тя е най-слабия мотор в класа. Обаче се качи Жоро, дай 118 лева за малко! Браво! Не се брои! За малко! Не се брои! Спирай!